и аз съм изключително притеснена от текстовете в него. На практика, ако си представим как би действал този проект, притеснителното е, че за хората с увреждания абсолютно нищо няма да се промени. Проектът възпроизвежда на 70% действащия закон, като в голяма част от текстовете ситуацията е влошена, вместо да бъде подобрена. Може ли пример да дадете? Ами, сърцевината на конвенцията за защита на правата на хората с увреждания е индивидуалната оценка, индивидуалният подход за подкрепа, за необходимата подкрепа за всеки човек с увреждане. Не е ясно според този проект как ще се извършва тази индивидуална оценка, какви са правилата, критериите, принципите, методиката. Не е ясен състава на комисията, която ще извършва тази оценка, но още по-притеснителното е, че подкрепата, която ще бъде осигурена в резултат на тази оценка, се свежда до четири направления, които и в момента се предвиждат от сега действащия закон. Това е помощ за адаптиране на жилище, помощни средства, медицински изделия, това са финансова помощ и социални услуги, което включва асистентска подкрепа. Нищо не се променя по отношение на помощните средства. Хората с увреждания настояват да получават необходимото им помощно средство и медицинско изделие, а не определена сума, с която да се снабдят с такова.